Здравейте, казвам се Мина и днес реших да споделя моя опит с хипнотерапията. Много дълго време се боря с килограмите, може би целия ми живот. В различни периоди съм била различни килограми и нищо не водеше до особени успехи. Нито диети, нито различни упражнения. Затова реших да опитам хипнотерапията като алтернативен метод и само след два сеанса на хипнотерапия аз свалих повече от 10 кг и 2 размера надолу дрехи. Най-големият ми проблем беше свързан с стреса на работа. Работният стрес ме караше да посягам към вредни храни, към различни сладки изкушения, например шоколад или чипс, различни бисквити. Това беше моят начин да се справим с стреса. Чрез хипнотерапията се опитах с помощта на Бистра всъщност да възвърна здравословния си начин на живот. И ако искате и вие промяна, мога само да ви препоръчам. Бистра е изключително търпелива и всъщност много умело може да ви води точно по пътя на успеха, за да постигнете своите цели.